Здравейте, хиляди и милиони хора по света с матрачен проблем. Погледнете мен. Не, аз не съм на кон. Аз съм на новия уникален божествен матрак Мое дело. Днес с вас ще разгледаме в детайли това съвременно чудо на спалната архитектура, с което можете да спестите много пари. За това ви трябват следните съставки. Цимент, пясък от детска площадка, метална кофа, диаманти, вода, портокалови кори, листа от рози, молив, протеинна прах, китайски чесън и кашони. Първо, смесвате пясъка с цимента, изливате вода и хоп, имаме бетон. И изливате бетона за по-здрава опора. За още по-голяма твърдост можете да поръсите на места с диаманти. За аромат добавяте листенцата от рози и портокалови кори, които ще отделят ароматчета поне още един месец. След това поставяте кашоните, колкото по-стари, толкова по-добре. За винтидж вид, защото винтидж е кул. И оставяте да изсъхне. Това е много дълъг и скучен процес, за това да минем направо към финала. За да ви е още по-кул и луксозно, можете с молива да нарисувате ориенталски орнаменти по целия матрак. А за да се предпазите от бактерии и болести, смесвате протеина с чесъна и разпръсквате по целия матрак. Разбира се, има много по-добро решение. Матрак Магни Гранде. Благодарение на ядрото от 18 см елиоформ, Магни Гранде е ергономичен, ортопедичен и неповторимо издържлив. С флорентийски мотиви, висококачествен антиакарен текстил и уникалната за България 25 години гаранция само от Магнифлекс.